que ver no licitação. Стой! Провери. Свалете я. Казах, свалете я веднага. Към сините скали. Бържи! Свършете ме, вие да ме хвана, чумите жив.
убий спасителя си. И сте живи. Несите. Горчо и Генчо ти рухазян. Бог да ги прости. Какво сте занареждали? Трябва да гоним високото. Не можем по-кръвър. Войвода. Труп съм. Бавни сме. Вземе въздух тук. Ще вземете въздух за последно. Ковачо разпредели нощна стража.